Ало, Жорка, абе загубихме ви. Там като слязохте долу имаше една отбивка надясно и направо. Да. Така, само направо. Така, има едно паднало дърво там. Така. Ага, добре. Изчакайте ни там някъде. Добре, ай. От тук и после нещо надясно нагоре. Чакайте да се кача тогава. Чакайте да се кача. Давай надолго.